Сега, сега сме на терасата и за това ще ви покажа видеото, когато бяхме в гората и пътуваме към Слон Теменуга. Ето това се. И така, сега ще ви покажа видеото на Слон Теменуга. Ако ви е интересно, продължавайте да гледате. Там е път. Там има път. Умни ли са? Да, сам. Много сме близко, нали? Абе, близко свикам пътиката за... За Слона. До 12 часа ще сме стигнали. Ще сме стигнали. Ами до колко тук? Много пътя. Ами сега... Този път такова, ама не го знам, той е много зашумен. Сега е 11:50. Този път е много зашумен. И е много слънчев. Няма минимум. Какво е това там, вратата? Погребите. Тук трябва да видим някъде, а не аз ще пътикам. Там пише нещо. Какво пише? Не там. Към Слон Теменуга. Ето тук. Ето тук пише нещо. Там е, аз пътя го знам, това е там. Ама някой сочи на там? Абе, той сочи на там, а той път. Не ме реса, той е много зашумен. Пази корите от пожар. Да, задължително. Само трябва да се пали огън на определени места. И най-накрая трябва да се такова. И да гаси. Изгася. С пръст и вода. Значи гората е необходимо за човека както водата. Госпожата каза, че дърветата пречистват въздуха. Дърветата дават кислород, който е много важен за човека. Организъм. Ако го няма кислорода, все едно, че няма водата, ще умре човек. Така че трябва да варим гората. Гората е незаменима в този отношение. Обаче много хора я изсичат, пожаряват. Някой ще каже, че тук има толкова много дървета, че не пречи да се отсече едно. Амазонка, значи горите около Амазонка са големия резервуар за кислород на планетата, обаче я изсичат. И оттам се нарушава баланса. Да. Какво да се прави? Сега трябва да има път, бе. Някъде тук трябва да има път. Има ли? Не прохота, нещо... Да, пътека. Тук те сега тръгваме. Нататък аз този път знам. Тук някъде не ходихме ли за мащерка? За мащерка нататък. Може от този път да се намеря. Не. Не знам, тук ми е познато много. Май ходихме за мащерка някъде. Гора. Сега ще излезем на полените там, на погребите. Някой ял кренвирши. И там отиваме на заклон на Теменуга. И отидем навътре, където има маса в гората. Не искам да има хора. Ти можеш, гората са дадени. Искам да се... няма да Ти чини. не можеш да кажеш дали човек седне на тази маса или няма. Имам предвид на която и да е маса, само че с Мария ще играем на фризби, пък хората ще такуват. Пречо. Това е хубава борова гора. Похвали от Амазонка. Похвали е тата от Амазонка. Да. Амазонка. Горите са други. Тук са други.
В Амазонка са вечно зелени. Навсякъде са вечно зелени. Ами няма зима. Там има два периода. Сух и влажен. Можем ли отидем там да живеем? А? Можем я ли бе. там да отидем да живеем? Там да отидем. Да живеем. Там има много змии, комари, Изключено! Направо изключено! лъвове. Аз- Лъвове няма, там има. Аз няма да стъпя там. Да не си помислите. Много хищници, Да не си помислите, че ще стъпя там. Няма да си сложа и крака много там. папагали има, много, изключително много папагали. А можем ли да вземем един... Много жаби има. Можем ли да вземем един папагал за домашен любимец? Това място е ужасно. Не развлекават. Тези папагали са горски, как ще да имат горско животно за домашен любимец? Може. Не може. Тато ти котка, да? Котката не е горско животно. А и котката има майка. Майката кой знае откъде е взета. Сигурно от улицата. Вървим от 5 минути и 56 секунди. И сега ще излизам на голямата пътя. Да ходя. Снимах от пътя до тук. И само Чичо Иван се вижда. И Мария. Кой е И тати. Така и равно е хубаво. Мога да хвърля много Обаче е далеч. малко по... Шерките е само за разпалки да знаеш. А, да, запушат страните. Не става. Сега Мария се вижда на преден кадър. Дъске. Въгли са вземали миналата година. Ма, хубаво е, да. Да, горещо е. Малко по-бавно това е температура. Оф, че хладен въздух, много е хубав. Оталява жаждата ти. И не ми се пие вода много. Това място не е ли към горския път? Каква трева само. Много обичам такава трева да се излягам. Чу ли това? Какво малко дърво, поне пънче. Кажи да си на камерата. Махай се. Махай се. Ще да дам няколко въпроса от BTV Цвети. Как се чувстваш в свежата гора? Неудобно. Върни ми го. В смисъл? Искаш ли да си тук? А защо дойде? За кеф. Значи ти е кеп в гората. Ягоди. Къде? Колко са много Стиропорика, а? горски ягоди. Да, това са горски ягоди. Само, че ягодите преминаха много отдавна. Значи... Пък направи толкова малко компочи. А ти са горски ягоди, те са древни, бе. Все пак са вкусни. Не вярвам да има горски ягоди. Това също. Давна са преминаха. Те са малко над след кои. Те са горски ягоди. Те, че Много се бавите. имаме много работа в село и не трябва да дойдем такова гора море да разберем малко. Заедно да сме, До сега да съм яла ягоди. Пък, какво стана? Няма да яма ягоди. ще в другите компотни ягодки така живи и ще хванем много аромати.
Трябва да седем село диви ягоди. Какви диви ягоди, като имаме наши ягоди? Диви ягоди, ама те са мънзърки. Какво са? Ами за ядене? Страшен аромат. Ами за ядене? За ядене? Не може да се найде с тях. Ще изям 50 и ще се наям тук. 50 ягоди? Трябва една голяма поляна. За тие. И да почнеш така. Седи край да голия край да почнеш. Значи ако вземам цяла поляна с ягоди, това ще е една цяла ягода при нас. Тук на равното не е проблем. На Бъра аз на равното няма проблем, обаче на Бъра и слънце има, обаче няма проблем. Обаче на Бъра се изпитих като незнанските. Като изплатен човек. Не имам от 11 минути. Избито. Ще си дам шоколад. Те парчета. Ако си гледам с фризбито. Тогава няма да си дам. То се малко ще трябва, че. То е толкова Някой носи ли запалка? толкова е суха, не е валяло дъжд, мъж, таки с работи, че ще пламне от рак. Дъжд мъж.